Мамка. Искаш зле. Какво ти се е случило? Той кой ми се случи. И отгоре всички. Двойно. Това ме накара да работя 16 часа без прекъсване. Абсолютен тъпанар. Какво подявайте става с тази стена? Поста, кучки! Мамка му Чери Бомб. Отдавна сме се виждали, бейби. Енджи, кровенце, цял да ми пишеш депресиращи глупости. Реших, че може да се издъним като старите времена. Много време е минало, бах ти! Ей, дръжко. О, боже мой, о, боже мой. Не дай ми това. Обичам да те виждам, Чери, но съм твърде уморен. Трябва да припадна. Може да спиш, когато си двойно мъртъв, тапако. Айде, това от което се нуждаеше. Презареждане, съживяване. Отговор на вечеров град, да, това е добра идея, нали? Хей, Чарли, това е моята стена, която току-що взриви. Хубаво е да се запозная с един от приятелите на Енджел. Той никога не води никога на око. Чуя се, що ли? Да, аз също. Както и да е, Енджел и всички останали работят толкова усилено и мисля, че заслужават да се позабавляват малко. Чай. Ти? Да! Хей всички, Енджел и неговата приятелка ще ви изведат навън за вечер с забавления и релакс. Чай, аз съм тук само за забрави, аре да ходим! Увери се да си прекарат страхотно вечерта. Както и да е, този портал би трябва да се отвори точно сега! Чак!